Брат, Един скапан пистолет. Един пистолет ти е взел, сега ти да, дам комбат пистолет. пистолет искам. Мамеца, дай му щупен пистолет, брат. Това не е здрав. Взел ме белезниците и ми е взел 1000 патрона, брат. Да има здрав, той не може При 1000 патрона имаш 40 патрона от И тези. 40 патрона е филмар. Меца, моля ли да пусна оплакване докато сте? Брат, снимай си инвентара. Снимай си инвентара. Кое са? Чакай. Той ми дал обикновен пистолет, бе, брат. Комбат. Ми да чеке. Гледай го, май, какво да играя, брат? Направо му отчаиват, пича, ма джоби, ще съм играе, бе. мъртъв, имам го на клип. Някой каралта да играеш. Брат, погледни Да го не сте какъв да не сте помяр наклонили, си. да не сте се блъскали, да не сте стреляли, да не сте Ти си умрали, да жив не сте помяр, паднали. брат. Заклевам се, ако не си жив А не бе, помяр. слушай бе. Да он дали ще се джоби, дали докато си мъртъв Да, или ама- докато си жив. Кой бе? Същата работа. Имаш Забранено е. комбат пистол, бе, брат. Имаш комбат Слушай, пистол. забранено е да са джоби, докато Ама сме има мъртви. се Има медици, А нека позволено ли надигнати е? след това да Къде са ролплейним и да медиците? ни вземат работите. Добре, Защо ни взимат работите, докато сме мъртви? Слушай, Слушай, бе, слушай малко. а позволено ли е? След като Какъв 15 ролплей пъти... правите, бе? Какъв Слушай малко, ролплей? бе. Ще ме слушали ли да потеглям? Върни ми работите. След като 15 Върнах минути ти днес ги. съм те Аз изгазил, не искам той да има комбат пистолет друг. аз имам 15 000 комбат. Брат, Не имаме ме интересува достатъчно къде комбат ти е пистолети. мафията. Върни ми работите, като имаш 15 000 пистолета, брат. За колко Нищо. Аз повече ти ги още? дадох, бе, лут, Ти- аз ти ти за дадох. кой джоб? Да, ама искам той да няма. Брат, стига, че това вече е детска работа. Защо да е детска работа? За Аз кома искам джоби, той да брат? няма, брат. Само ще кажа, че имаме Защо три ма пълни джобито, коли с брат? пистолети, Меца, брат. остай го, меца, остай го. Не, това вече... Снимам си, това си го снимам са. Маняк, аз И ти камери да се разкараш. админа му казвам, че Виж, джобиха виж, виж, Иван виж. и мене, докато сме Чакай, мъртви, чакай, докато чакай. имаме Иван медици. изобщо не е джобил, пред само тебе. Добре, Иван не, е Иван идва. Иван идва. Аре да Къде видим идва? Иван как е джобил. Нека да дойде Иван Къде да му идва? Дайте да видим как е него. джобил. Лъжи ти, че е крашнал, бе, маняк. Мъкни, бе, брат, идва Винаги- Иван, бе. Тихо, Крашнал. Бе, тихо, винаги тихо, лепка тихо. ти, бе. Кой Него, лепка, нашите- брат? Никога не съм нашите- лепкал. Чакайте да дойде Иван да пребъга него. Надумте ми Брат, главата. на мен не ми интересува за шибания пистолет, нека си играят играта до край. Умирам, връщаш ми работа, Добре, брат, умирам, те идва останете, медик. сега те разстреляте, Джо. Не, идва, умирам. Направо се изпълнява. Оставите го да държи. Не го Ето, барете, брат. заебете го тук, чакайте само Иван да дойде да пребъга него. Голям. Вършите го, става, вършите го и така. Айде, брат. Най-добрите, е така. Няма ма бързиш, бе, куче. Затова сте махнати от града, братле, затова сте манати. Донол? Да, имам, снимам си. Ти си гадняр. Он виж, още го прави безсмъртен, бе, брат. Аз съм най-добрия, ей. Прави безсмъртен, бе, колко. Аре, вземи още един пистолет, брат. Чакай сега. Почнем ли да ви бутам на по една песница или как? Да ви кой е безсмъртен и кой не. Опа. Айде, лека нощ. Лека машинка. Аре, бате, лека. Чуваме се. Заебете го това да лежи тук, чайте само Иван да